Лукави рабе, слушай. Простаците, дето мълчат, приличат на съндъци, заключени, в които няма нищо. Ето ви всички. Сега остая да направите совет и да разпнете Христа. Фарисеи, този магически фенер донесъл за вашето просвещение душевно. Севастопол, боят на московица Сингилизина. Гледай харно московците. Шапките им приличат на кубетата на Света София. Тие са генералите руски. Горчаков и Менчиков. Виждал съм ги на Божи гроб. Кога? Преди години. Гледай сега хубаво. Венеция. Тя е при морето. Това е Рома. Там е Рим папа. Знаеш ли кой е Рим папа? Ами... Не знаеш. Не е чел писанието. Везувий е планина близо до Мъртвото море. Везувий е планина като нашата. Само си представи от остров Бърдо да изкача огън и пуши. Хаджи Ахиле, ти е прекали. Нищо не каза за Цариград. Това е Стамбул. Видял съм Света София, Сарайбурно, Атмегдан, дето султан Махмуд избие ничерите. Искаш ли още? Не. Москва като гори. Тук московците изгориха жив Бонапарта. Не е така. Не е така, господин Фратио, но на прости хора така се казва. С такива умове преди 500 години изпуснахме пилето. Красота голяма е. Подай ръка да кажи. А така. Таскале, кажи слово. За кое? За греха на Адам и Ева. За победение Никифор! За малкия пост. За свободата! Братя! Въздухът трепери! Балканът се тресе! И домовете кът от треванието на балкански оковани и лев! Либерте! Либерте! Ще дойде време и ти да царуваш тия прекрасни места! Скоро по величествените върхове на Стара планина, ето се проливала цели 5 столетия българска кръв, ще развее горди и пряпорец български герой, внук на славния Крума, Асений и Симеона. Ставайте, храбри българи, доста робство и тиранство! Братя, въздуха трепери! Даскале! Даскале, ай с мене в конака. Викате Беят. Ама кой даскал? Даскал Гачо? Или даскал Фратио?
Даскал Гачо. Хай. Почакай. Всичко прикри. Да вървим, Ризага. Хайде. Който е недорвил по парата, той да си яде. Аз нищо нямам на душата си, мене политика не ми трябва. Не се грежете, брата. Свободата иска жертви. Що дириш там, качи? Швеса си. Ела, сега до него ли? Защо ме викаш? Да се съветваме. За какво? Какво да правим? Аз бягам. Бягаш? Бягам. Ти си полудял. Не съм полудял. Ама ние всички оставаме. Вие оставете, аз бягам. Сам? Не. Швеса си. А буха и децата? Коя булка, кои деца? Твоите. Не бягам никъде тогава. Но чорт, де ми веса! Сигурно он го е взел. Да, Даскал го взе. Ами, него ли? Е го там на кола. Вземи го, хачи, па да вървим. Аз? Ти полудял ли си? Вземи го. Мичо, ти луд ли си, бе? Веса на бонтоник. Уф, Що ти? той сега с моя фес, пред бе. Аз бягам. Чакай, на къде? Вълкана. По върховете, прекъсвайте. Ще събия! Иванчо, хайде да се променим фесовите. То споти мяза и те отваря. Неща го. Мяза ти вярвай Бога. Нагло тебе, хаджи Атанасия, Не, моля. защото мене не ми става. Абе, от един фест ли се боите, бе? Турци идат. Емек си спехливан и топалка сам. Въздуха трепери. Ако ида за нас, Въздуха трепери. да се затворим в манастира. Ще се затворим в манастира, ще се браним. Цял Севастопол е тука. Само да посмеят магаретата, пък тогава... Планината. Де, фратя? Бяга! И аз бягам! Чакай. Бягам! Чакай, хей! Бягам! Днес, после обед, при мен дойде запахтян селямсъзът и ми донесе прокламация, написана от Варлам Коплинарката, за да бунтува народа, с лика на Тотио разбойника. Йордан Чурбаджи, виж, що има тука. Такива работи изгарят ръцете на човека, бе, Ефенди. Не възприемам. Забравил съм си очилата, дето чета. Опростете, бе, Ефенди. Моите очи не видят такова нещо. Не възприемам. Кой ще ми почете тогава тази мръсотия? Даскала може да го прочете. Това е даскалска работа, бе, Ефенди. Чети, даскале, тая книга. Той ме гледа, че ми изеде.
Кажи, даскале, какво пише и кой образ е там? Това не е образа на Филип Тотя, бе ефенди. Това е образа на Байван Селемсъза. Той е бунтовник. Барам иска да ми опрости къщата. Затова ми е написал в прокламацията, бе ефенди. Каква прокламация? Това е сатира. Сатира? Ти просва ги Иванчо Йотата да се едат един други, бе ефенди. Дай. А от другата страна на хартията Варлаам са изпипосали. Защо връждуват тия българи? Стара разпра за Капчук, завещана от дедите им. Нали са епитропи? И Варлаам, и Селемсъзът са учени и почитани епитропи, но нямат съгласието и всичко пропада, бе ефенди. Съгласието. По заповед на Бея, тая нощ ще лежиш в дранголника. Емикси Спекливан го заклал. Осквернил детето и го заклал. Хайде, бетате, изпренадох се. Докарах риба и маслини от важна степен с твърде способна цена. Андрохия, слагай софрата. Иде си на небесех, да светит се имя Твое, да прииде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Амин. Яще, татовът, да порастете.
Пийте, бре, маскари. Нека пият при мене, да не са жадни за вино. Аз не искам да станат пияници, като пораснат. В другите къщи децата стоят прави, когато старите вечерят. Да се научат на почет. Нека да добият господарски нрави, а не да се гушат и девят пред хората. Димитре, не пресягай пред баба си на софрата. Не бъди такъв фармасонен. Фия, не дръж ножа като касапин. Не коли, а режи хляба. Гочо, що си се разкопчал като читак? Пофърляй феса, кога седаш на софрата. Иди при хаджи Ахила да ти остриже казашки. Василе, прибери си дългите мотовили да се сместят и другите хора. Авраме, ти ставаш от софрата без да се прекръстиш протестантино. Хайде, бегай. Повядай кафенцето. Добре. Спи, бабината, спи. Спи, че турците ще дойдат да те грабнат. Мале, стига си плашила с тия турци децата. Така знае аз. И нас да с турци плашили Господ да ти порази. Ще умра с отворени очи. Няма да дойде благочестивото. Бабо, аз голям като порасна, с бачо Васил и бачо Георги, ще вземем нашата калъчка и ще изколем всички турци. Оставете бари един бабината. Ох. Как е Арсен? Огъня му мина, спи. Но все се стряскана съм. И споменава убитото момче на Калчо. Ще му е трябвало да гледа. Василе! Какво ви предава днес учителя? Урок по всеобща история. Добре. Разкажи ни от историята. Кое беше? Война. За наследството на Испанския престол. За шпаньолците ли? Остави ги, те не ни влазят в работа. Кажи нещо за Русия. Кое? Например, за Ивана Грозния. За Бонапарта, кога запалил Москва. Тичайте вкъщи! Хайдути! Петъчо! Петъчо, не, мама! Хайдути! Хайде, виж какво става, бай Марка. Приберете се бързо! Олеле! Хайде се, мила! Бягайте всички! Пусни ме! Пусни ме! Къде? Трябва да обадим на конака.
Аврама? Бай Марко. Кой тука? Бай Марко, не се бойте. Ваш човек съм. Кой си ти? Иван. На дядо Манола Краличът син. От Видин. Те познавам. Що чиниш тука? Ще ти разкажа, бай Марко. Аз не мога да те видя. Одека идиш? Отдалече, бай Марко. Откъде? От много далече, бай Марко. От Ярбекир. Иванчо. Ти ли си, бе? Дето беше на заточение. Диарбекир. Аз те помня, момченце. Крамолическа пропаганда, он беше. Разбойници от двора на комшията Марко Иванов. Кокошки те хвърчат из двора панически и прочие. Видя ли те някой? Не мисля. Като влизах, нямаше никого на улицата. Влез. Тате ли се влази без синко? Прощавай, бай Марко. Глупост страшно направих. Не вреди. Бай Манол си ми е добър гостен всякога. Най-вече когато ми иде от толкова далечно място. Нищо няма на двора. Котка или куче е бутнало керамидите, а глуповата пена надала врява. Само дето разбудихме махлата. Возеле, я прибери ги в кубура. Ено, Мари, да ти опустеят зъркалите оплашени. Скоро изведи децата да пикаят на син камък. Кой хлопа? Чорбаджи, отвори! Бай Марко, отвори! Какво има Марко Чорбаджи? Котка или куче е бутнало керамидите, а глуповата пена надала врява. Пази Боже, от глупови слуги. Ала, гъстер месин. Нищо няма. Хош, Гелдин Челеби. Хош, Бълдум. Добър вечер, бай Марко. А Сенчо по-добре ли? Влез, докторе. Ечме шулуа, бай Марко. Иванчо, влез да пием по едно кафе.
Стой, стой, бе! Ходи, бе! Стой! Стой, бе! Стой! Стой, ще хвърлям! Стой, бе! Стрели, бе! Стрели, бе! Юнака съм. На царя Асена ли си го кръстил? Юнак. Нищо му няма на детето. Уплашило се, ще му мине. Пена одеве чула пушки, че са хвърляли. Пак някоя християнска душа са погубили. Бай, Марко, нас ни колят, сечат, а емексис пихливановци безнаказано злодействат. Каква е тая правда? Докторе, Херцеговското въстание как отива? Бере душа, бай Марко. Шъпа народ. А колко време се държа? Ние? Де можем изкашля такова нещо? Та опитахме ли се? Ние сме 5 пъти по-многобройни от херцеговците, а още не знаем силата си. Херцеговците са едно, а ние сме друго. Ние се намираме в чрево адово. Само да мрътнем и ще ни сколят като овци. От никъде помощ няма да ти дойде. Аз питам, опитахме ли се? Не ме съпровождайте. Аз ще си излеза през кумшулука. Бай, Марко, забрави да те питам, намери ли те тази вечер някакъв момък? Какъв момък? Един странен момък. Доста лошо облечен. Но ми се видя интелигентен, доколкото забележих. Не ми е търсил никакъв момък. Странно. Застигнаме при Хаджи Павлевия гюл. Попитаме за вашата къща. Гледал го. Той беше почти гол, слаб, едвам се държеше на краката си. Не смея да го попитам отдека и защо е такъв. Но ми стана мило. Господине, викам, нема ли да ми се разсърдите, ако ви дам моята дреха? Каже благодаря и я взе. Та щях да попитам, кой беше негова милост? Казах ви, че не ме е търсил никой. Дали не е този човек разбойника, който се е катерил на стряхата ви, бай Марко? Кремолическата пропаганда у вас не е била на всуе. Аз умствено си рекох, трябва да обадим на конака. Нямаше нужда, Иванчо. Обадих дразновенно, че у вас има разбойници. Кокошките хвърчат из двора панически и прочие. Не е възможно този младеж да беше разбойник.
Добре, че успяхме на време да отбием водата, иначе порой щеше да струши колелото. Хайде. Я вижте, вятърът отворил вратата. Ти, Марийки, си легни. Лягай си. Кой е? Емексистък Ливан. Отваряй. Отваряй! Защо не отваряш, воденичарю? Заспали бяхме, Аго, прощавай. Ти сам ли си тук? Сам. И детето спи там. Чорбаджи, стори труд и иди да купиш едно стъкло ракия. Ливан, ага, сега е сред нощ и всички кръчми са затворени в града. Иди. За наша чест ще се найде някъде открит дюкян. Ние искаме тук да ни почерпиш. Приятелство. Така се завързва. Чорбаджи, ти си имал лепа девойка. Машала. Разгледа да почерпи гостите. Хайде, иди да купиш ракия, а ние ще ти вардим воденицата. Агалар, смилете се над един болнах човек. Капнал съм от умора. Не ми зачерняйте лицето. Хайде, челеби. Много дрънкаш. Иди за ракия. Хайде! Аз по това време от воденицата си никъде не излизам. Оставете ме. Зави се, виждаш ли? Прибийте ме, аз не оставям детето си само. Богдан, вържи този стар воденичарски плъх. Да не мърся ножа си. Смилете се, Агалар. Върши го да гледа, пък като даде мога на воденицата му и ние ще погледаме сир. Ти стой там, воденичарко! Помощ! И сега ще ни потрябваш. Милост! Агалар! Милост! Милост! Агалар! Смилете се!
Милост! Смилете се, Акала. Мариче. Милост! Милост! Марийке, развържи ме. Развържи ме, Марийке. Марийче, хайде. Развържи ме. Марийче. Бог да те благослови. Ухапа ме поразникът, като го стеснах за гърлото. Прощавай, синко, ама ти отдека идеш? Българин съм. Нека Бог да наспори такива българи като тебе. Ще намерим дрехи да се преоблечеш и да се прислониш в манастир при дякона Викентия. И то е права българска вера, господине. Добре, че никой не видя. Чакай. Дяконе, Викенти! Калеко Стояне, ти ли си? Сам ли си? Сам, другите спят. Отвори. Елате с мен.
Вие ми дадохте гостоприемство след пешката и се излагате на опасност за мен. Вие сте съсипани и трябва да си починете. Няма да ви моря с никакви запитвания. Трябва да знаете поне кой съм. Утре ще си поговорим надлъжко. Вие сте в пълна безопасност. Има и скривалище. С тази килия съм крил Левски. Довиждане, докторе. Благодаря. Какво има шерифът? Докторе, заповядайте на конак. За какъв дявол ме викате по това време? Кой е болен? Имаме заповед да те закараме на конак. Арестуван си. Арестуван? Защо? Ами, там ще узнаеш. Айде, заповядай. Седни, Челеби. Докторе, тая дреха твоя ли? Да. Защо не е от тебе? Харизах я с нощи на един сиромах. Дека това? В Хаджи Шадровата улица. По кое време? Тъкмо по 2 часа по турски. Ти познаваш ли го? Не, но го съжалих. Беше окъсан и гол. Киряк Ефенди, дай книгите. Вестник Независимост и една бунтовническа прокламация. А тия книги познаваш ли ги? Познаваш ли ги? Не. А кой ти ги тури тогава в джоба? Казах ви, дрехата дадох други му. Може да са негови. Повикайте ранения Осман. От него ли смъкна дрехата? Той ме рани с куршум в Петканчевата улица. Хюсни бей, това заптие лъжи безсъвестно. Излез си, Осман ага. Челеби, ти отказваш ли всичко от това? Това е клевета. Та аз си не нося револвер с мене си. А с нощи
нито съм минувал край Петканчевата улица. Ясният въпрос иска и ясен отговор, Челеби. Лошови последствия ще има това мълчание. Няма ли да кажеш нещо? Всичко казах. Тогава, Челеби, ти ще ни бъдеш тая нощ гостенин. Заведете челебията в затвора. Ида от града. Нося лоши вести. Тая нощ са запрели Соколова. Кой е този Соколов? Доктор в града. Разпален патриот. Подгонил го патрула. Смъкнал му горната дреха и намерили бунтовни книжа. Лошото е, че е стрелял по заптието. И го е ранил. Че аз нямах револвер. Аз. Мене гоних. Добре. Гор! Добре, момче. Гор! Добре, добре. Насочи ми пътя към града. Защо? Трябва да избавим Соколов. Игър, ще нападнем затвора. Ще ида да се предам. Ти знаеш ли какво те чака? Знам. Диарбекир, аз оттам идвам. Мене ме викат Иван Краличът. Заточеникът? Кога те пуснаха? Избегах от Диарбекирската крепост. През Анадола? Тръгнах пеш през Руска Армения. После през Кавказ. До Одеса. От Одеса с руска помощ с параход до Варна. Добре дошъл. И остани у нас, господин Краличев. С това намерение бях и аз, отче Викенти. Никъде няма да те пусна. Негодованието дойде до върха си. Тиранията е нетърпима. Ти си нужен тук повече от синца ни. Ние работим, но не знаем постижима ли е мечтата ни. Трябва ни човек, който да ни опъти, да ни води. Какъв е планът? План няма. Готвим се за въстание. Нямам право да те пусна. Аз ще избавя Соколов. Ако не мога да жертвам живота си славно, то поне мога да го жертвам честно. Стига жертви. Откакто Левски угасна, всичко замря. Аз не ида от 600 сахата далеч, за да направя една подлост. Донесох ти дрехи.